Знаете ли какво представляват постинфламаторните хиперпигментации след акне? Това са всъщност петната, които остават след като преминат пъпките. При кожите, които са склонни към поява на акне, наблюдаваме едно забавено излющване на кожата. Това забавено излющване се случва естествено и с възрастта. Това е именно причината постинфламаторните петна след акне да остават за много дълго време, понякога дори месеци наред. Искате ли да разберете как да се отървете от тях само с два продукта? Днес ще ви представя два продукта от серията Dermapure, а именно Triple Effect гела и Triple Effect серума, който ще ви помогнат да се отървете много по-бързо от петната от пъпки. Първо, може да използвате за измиване на лицето си гелът с тройно действие на Dermapure. Кремът има ексфолиращ ефект, съдържа алфа, бета-хидрокси и полихидрокси киселини. Киселините водят до премахване на мъртвия кожен слой от клетки, както и до премахване на белезите и намаляване на излишния себум. Серумът с тройно действие на Dermapure е подходящ за кожа, склонна към омазняване и към акне. Той води до намаляване на белезите, до по-бързото им изсветляване, както и до намаляване на лъщенето на кожата. Серумът съдържа салицилова киселина и тиамидол. Тиамидолът е съставка, която предпазва от появата на нови петна и спомага по-бързото изчезване на старите. Петната от акне може да бъдат редуцирани в рамките на 2 седмици и естествено да се предпазите от появата на нови такива. Аз съм доктор Стиляна Трендафилова и съм дерматолог и част от екипа на клиники Дермакт.